Държавната комисия по стокови борси и тържища определя пазара на храни като свръхконкурентен. Това е добре за клиентите, за които почти няма разлика в цената на някои основни храни. За производителите обаче това означава ниски изкупни цени и повишаващи се разходи. Нека да кажем за пазара на млечните продукти. Много от производителите казват, споделят, че изкупната цена на млякото дори има опити за нейното понижаване, докато в търговската мрежа тя или е на същото ниво, или дори се покачва. Ако прегледаме последните години на развитие на млечния пазар, значи от след кризата 2017, или т.е. резкото поскъпване на изкупните цени и в Западна Европа, тръгнало от Германия този процес, съответно силното нарастване на цената на маслото тогава и към момента уравняване, и буквално имаме един 3-годишен стабилитет на цените на млечните, ако говорим сирена, кашкавали и масло. И кисело мляко, съответно. Този стабилитет здравословен ли, защото пък фуражите поскъпват, разходите се вдигат? Вижте, този стабилитет не се получава, защото някого желая. Ще ви кажа, че една лека динамика всеки един отчетен годишен период е много по-полезното действие, отколкото това да ви кажа, че преди 3 години цената на кашкавала е била същия и цената на сиренето е било същия. Лошото е, че тази динамика не се получава пак по тази причина — свръхконкурентния пазар. И нарастваме отдолу, приходи, цени и същи. Количеството на потребената продукция горе-долу с малко се промени или почти не се промени. И това не може да продължава безконечно. В един момент свършва възможността, няма откъде да се вади. Доходите в бранша нараснаха почти с 50-60%. Цената се е променила с 1-2-5%. Нещо трябва да компенсира това нещо. Това също е характерно и за хлебопроизводството. И там имахме резко нарастване на доходите и почти никаква промяна в цената. В същото време обществото не е създаде абсолютна еуфория относно това поскъпване на хляба, което почти никакво. Средната изкупна цена на кравето мляко, която отчита Европейската комисия за България, е 32,7 евро за 100 кг сурово мляко и определя като стабилна.